И кога става хора, аз съм троха гений, си играем в TNT Craft, ще направя тук смене костюмара отново. Ай. Само че играй PvP и главни на сервера Bobby Power BG, казвам там на бродкаста, казах. Това и казаха, защото мен няма да Лада беше видео. Да. Така, това е главно спална, малък е, но е комфортен. Нали, тук май има PvP, не съм сигурен. Има Ender Chest, където ще се бъдня, след не може да се отварят. Но на друга да не може. И костюмара са би. И Ела, кажеш какво минам, не съм скочил. Добре, няма лошо. И след тази линия от Мицел ли там беше, има PvP. Така, първият лапен чат, който е на спална и няма време. Не е на спална. Ей, тук се инчантвате 30 лева, но аз нещо не мога да отварям. Не мога, просто малко обърнало. Скачам и умирам. Така. Интересно. Това може би е 30 лева, не съм сигурен. Така, Warp Event 1 преминаваме към това е първият евент. Това е Drop Party на сервера. Нещо банат чунковете. Това е Drop Party на сервера, където се проведе евент преди 45 минути. И там продължи, защото евент има всеки ден от 20:00, което ще рече 8 вечерта. И да, има често къде ги чупи главния. Да, Warp Event 2 е следващия Warp, сервера е нов. На Warp Event 2 това е Grief Event, където тук се слагат различни руди, както знаете, и чупите. Не така костюмен. Да. Така. Warp Event 2. Това подемахме. Warp Event 3 е следващия Warp, където това е Snake. Тук се провежда, тук пише това е Snake Event, започва след Event 1 и Event 2 в 23, но ако приключат първите Warp по-бързо, почва по-рано, както днес. Че ми пишат скайпа. Така, следващия Warp Event 5. И да, вече схванах защо има Event 5, а не Event 4. Знаеш ли що? Май, защото нали, Event е на PvP клетката и преди беше Event 5, така че май вече го разбрах защо. Така, това е Event 5, където тук пак има честове. И този път ние ги отваряме. И админите не чупат, просто за край, който не е там. Взима и чупи. Това. Сега админ не съм видял сервера, но наистина парите за сега се справят работата. Върша тя, нали, костюме? Аз не те слушам. Добре, както и да. Така. Минаваме към следващия Warp, който е Warp Food, който е на спална. Ето го. Тук с фармите животни. Първоначално пуска с кит стартер, който е добра броня наистина. Като за начало. Кит стартер. Ето бронята, имате лек, даже имате доста работи. Ясно фармих малко храна. Пускам с тези TNT Craft BG прекръстени армори там. И да. Сега това нека го оставим на честа, който ми на това ме е багнал. Както и да е. Следващия Warp е Warp парцели. Това е ново. Така, тук може да си оцелявате на парцели. Това е на някакъв плота. Това е нов Warp. Открите днес май. За да си направите плот, пишете
плот ми ауто и ви телепортва ето тук. И после, за да се върнете на него, пишете плот ми или по home. И ето тук сте. Аз си направя някаква база там да има. И тук ще си живея. Имаме са. Кой ще довърша. И да. Той е тук да спална, защото това е ново. И ако видите нов плот, където няма табелка, като такава, къде пише Алмера, там плота, примерно тук имате право на максимум 5 плота, тук може да напишете F-Line. А не P-Line, да не F-Line. Не сме Fictions. Сервера разполага с резиденции, да, точно така. Да преминем към следващия лар, който е лар PvP-то. Така, това е PvP-то, там е клетката. Само, че няма да скачам. Да, знам, виждам там. Ари май се ходи на PvP там. Така, ларп е направен доста добре. Има меч, брадва и там работи, кули, яки. Да. Да преминем към следващия лар, който е PvP клетката, но аз там веднага ще напусна, защото може да ме убият. Но това е бързо да преминаме към PvP дупка, защото има PvP дупка. Това е дупката, не е точно дупка, но сигурно е под PvP-то, не знам. Така, Warp Rules, не е Rules, Yes. Добре. Power Rules. Възкам се тук сълни. Няма лошо. Така, тук има правила. Може да се спрете на пауза да видите. То ще ми даде сет и ще правим минута на сълни. Така, ето тук има наказанията. И да, ларп е направим ядко. И последния ларп е ларп XP, който не знам къде е, на спална лер. Да, пак не ми заради ченковете. Тук нещо спалнвали са, видите ли го, не знам. Това не съм го виждал, но май явно ги видите. Така, това беше ревюто на сървъра. Малко... Трябва да видиш какво да, правим зони. тук си фармите. Тук ви пада, добро ми мислено. Обаче тъпото, че не са защитили от моб там да гърнат и да взима демидж. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Тук с мен беше костюмара, който се влачеше на PvP, ще умре. Тогава, нека да кажем това и на... Бъбър. И аз съм побърках. IP описанието, сайт скоро ще има. Ето даже IP-то на... Добре, нещо ми става. Скайп на главния. Очаквайте поредица тук, разбира се, и костюм ще каже личал, не знам да ви напарна тия тук жалкарики. Така дигнахме 5 левела. И да. Абонирайте се, ако ви харесало, очакваме ви в сървъра и чао!